Евдокия Великова, дългогодишен служител и сегашен ръководител на отдел социални грижи в град Балчик. Преди 22 години попаднах за малко в социални грижи. Установих, че всъщност това е моето място. Обичам работата си. Трудно е понякога, но се справям. Работата за нея е начин на живот. Тя живее с проблемите на хората, сутрин се събужда с тях, най-вероятно и вечер си ляга с тези проблеми. Подхожда позитивно. Абсолютно близо е до хората. Винаги след работа остава и събота, и неделя. Понякога не всичко е социални помощи. Хората имат нужда да разговарят с някой, да получат съвет, да кажат благодаря, да се усмихнат, че това е достатъчно. Хората в малките населени места я познават. Винаги, когато излезе от служебния автомобил, те казват: Евдокия е тук или Доки. Тя не е госпожа Великова. И часове наред не можем да си тръгнем, защото хората се тълпят около нея. Известна личност. Популярна, да. Тя е много добра жена. Цялата махала знаем нея. Хубава жена, мека душа има. Жената е много хубава. Действително и така хубава и честна жена. Това според мен човек се ражда такъв. Тази работа не може да се работи от човек без сърце. За мен най-важно е добрината, да бъдем добри. Тя е едно от лицата на Балчик заради нейната добрина, за нейната сърдечност, за неизчерпаемата й позитивност и доброта, за готовността й да помага и способността й да разбира.